И здравейте хора, аз съм Clash Army, щупете бутона на лайковете и се абонирайте, ето това общо взето е моето име, така съм го написал. Днес ще играем Team Fortress 2. Нека да започваме, вече съм започнал играта. Много малко време ще бъде този клип, само за да ви покажа какво общо взето играта. И да, надявам се тук да няма такива тролове и глупости, които малко да не ме поставят в лошо състояние. За какво ще бъде нашата игра? Ето виждате тези очертания, които са всъщност колата, която виждате тук. Синият отбор се опитва да пренесе колата до едно като такова дере и да падне там самата количка и да гръмне всичко, което е много неприятно за нас, защото ако се случи, ще загубим. Ние се опитваме да ги спрем и докато свърши това време, което е горе, не мога да ви покажа, защото тук няма third person, което е проблем. Нека да ви обясня за героя, който играе. В момента аз играя като Spy. Аз пак Spy, само Spy. И вие в момента можете да ставате с 10 бутона на мишката невидими и отново видими пак с 10 бутон. Да просто изчаквате към 3 секунди, за да започнете да се виждате с ето това тук, което е над пръста ми. Можете да си смените оръжията. Вижте, тук се дегизира, тук е ножка, тук е сапочор, тук е револвер. Револвера има 24 патрона в себе си, 6 като във вас и другите 24 са отделно запаси. Ще ви се даде тренировка, вие трябва да тренирате да участвате в тази тренировка и ще научите изцяло играта Team Fortress. Ще се научите малко да стреляте, изберете си герои и започвате тренировката. Да, хора, много ме кефи играта и да, това е много готина игричка, ще има още епизоди на нея. Не исках само да ви покажа какво ще е тази игра. И да, хора, както знаете, на телефон нищо няма да ми се получи като снимам. Тъй, че започваме на компютър и да. Тада, приятели, 2 минутки беше клипа, за което много съжалявам. Ще имам интро, но никъде е по-късно ставали. И да, хора, чао от мен Clash Army. Абонирайте се, коментирайте и лайкнете клипът и аз ще ви обичам. Чао!